Уважаеми ученици, учители и гости на това първо по рода си в нашето училище тържество. Аз съм професор Андриан Георгиев, ръководител на катедра музика в Софийският университет. Но също така се обръщам към вас и като председател на Обществения съвет на 51-во училище. Не на последно място, родител. Андрей от 7-ми клас и Елени от 6-ти клас са моите деца. В условията на дистанционно обучение всички вие доказвате всекидневно това, че наистина любимото ни училище е иновативно, съвременно, просто различно. Сигурен съм, че след като тази ситуация отмине, всички ще си спомняме за това обучение с усмивка, но и с гордост от постигнатите резултати, въпреки трудностите, които ни съпътстват. Продължавам поздрава си вече и с моите студенти от Софийският университет, специалност музика, които провеждат своята държавна педагогическа практика в нашето училище. Това са студентите, които направиха повече от 100 видеоурока по музика до момента, които пеят, свирят и създават интерактивни задачи заедно с техните базови учители по музика Рая Ковачева и Цвети Полимирова. Гордея се с моите студенти, които показаха, че няма невъзможни неща. Всички ние заедно ви поздравяваме с празникът! Здравейте, наши любими ученици и учители! Ние сме студентите от специалност музика към Софийския университет Свети Климент Охридски. Тези, които застанаха рамо до рамо с вашите учители по музика, и тази година тръгнахме по пътя на учителя. Направихме първите си стъпки именно във вашето, а вече и наше родно любимо училище, 51-во средно училище Елисавета Багряна. Искаме да ви поздравим по случай патронния празник на училището. Пожелаваме на вас, деца, на вашия директор, на вашите учители, на базовите ни преподаватели, които неуморно ни напътстват в работата, и на цялото ръководство на 51-во средно училище Елисавета Багряна. Бъдете все така усмихнати, щастливи, нестихващо вдъхновени, укрилени и отворени към нови идеи и приключения в света на знанието. Нека музиката, която е и наша страст, да докосне и вас и да ви бъде опора във всеки един момент по пътя ви. В тези трудни дни за човечеството на нас се падна да застанем лице в лице с предизвикателствата на виртуалното обучение. Радваме се, че именно в 51-во училище Елисавета Багряна това се случи. Разбира се, всяко ново начало е трудно и изпълнено с много неизвестни. Заедно обаче ние преодоляхме и преодоляваме всички трудности на новото начало. Радваме се, че в 51-во средно училище Елисавета Багряна това се случи. Благодарим за доверието, което ни давате и за възможността да сме част от вашия екип. Желаем ви весел празник, много здраве и усмивки. Щастие, спокойствие и много нови покорени върхове. Честит празник!